Йоу, хора, правя си интрото от телефона, понеже съм си свалил камерата, че снимахме футболно предизвикателство, което ще видите съвсем скоро. И затова нямам камера в момента. А както вие сте видяли от заглавието, днес ще цъкаме Human Fall Flat. Така че, ако желаете на играта, знаете си работата. Счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми. Но, преди да започнем, имам една изключителна новина. В утрешното видео ще правя раздаване на ето тази видеокарта. Така че пригответе се, навийте си аларми и чакайте само видеото да излезе и да разберете какво трябва да направите, за да се запишете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Е, супер! Ето ми е хюмана, ето го. Как така играта ми крашна и тръгна сама без да я пускам? What? Четох ревютата на играта. Оф, какво? Бяха много забавна игра с много с нея. Не. Айде, пускай да видим. Какъв. А! Какво? Ти ми каза. Добре. Ай, Боян, не ме... Какво правиш? Е, ти искаше да видиш. Я пускай веднага. Стой. Абе, я пускай веднага, ти казах. А, така. Къде ме гониш? Пускай нивото! Не. Ей! Е, сега за кръка ще виж как ще опъна. Ей, така. А, така. Давай. Оле-ле! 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 Стана работата. Ще има малки монстърчета. То не, няма да има. Днес, монстъре, искам да познаеш от първия път какво ще играем. Ай. Мапът се казва Candy World и ще бъде пълен със сладкиши. Мога да се сетя за какви сладкиши. Да искаш да ти покажа, ти ще си моето сладкище, латка. Ай, добре, хайде, приятно снимане, ти пожелавам. Лека вечер. Try not to cringe challenge! Усними врата. О, не. Абе. Виж. О, ти има, бе. А, виж, тук има съкратено БГ монстър. Охо, аз го натискам. И какво прави? Не знам, но има фонтан от... От лайна. Не, от шоколад. А, това те изстрелва? Защо мен не ме изстрел? А, е, изстрелвам. Е! Трябва да скачим горе. Опа. А, обърна ме. Оф. Абе, ти шегуваше се, точно се хващах. Аре бе, тука съм. Леле, трябва да взем този огромен шоколад. Нищо не трябва да взимаш, трябва да се покатериш по него. Не, трябва да го вземи да си направим мост. Брате, щупихме шоколада. Ти ме бутна долу. Щупи ми шоколада. Еми, ти без това ще го ядеш. Какво ти пречи? И сега какво правим? Той се натруши на малки парченца. Ами, не знам, трябва да рестартираме, защото... Не, чакай, мисля, че това ще ми свърши работа, парченце. Оп! Пфф, аз как го изстрелях. Монстър е лана сам. Аз как да дойда там? Трябва ми още едно парченце шоколад. Трябва да... Подай ми едното шоколадче. И... Да, е това става. Подай ми го. Знаеш какво? Я скачи ти по него и ще го издърпаме. Давай, качи, сега си го държа. Давай. Оп, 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 дай сега трябва да го опънем нагоре. Е, ползвай бе за рампа. Чакай малко, стой. Абе, на обратно се завърти. Ти идеално го направи. Ще го... Видях, ама ти... Де как ще го фърли? Пусни. Тък му го сложи. Ще го направя пак. Ще го направя пак, бе, ето. На другата страна обаче. Чакай, не е толкова лесно. Лесно е просто, не знам, какво правиш. Е, добре, и наопак браво. И го сложих, няма значи. Браво. Е, къв добър общ работник си. Ош, трябваше... Прекърших се. Трябваше... Прекърших се. Теб да викна да ми правиш къщата. Е, ще да ти взема двойно обаче. Е, това е приятелството. Приятно шоколад... Шоколадство, да, именно. Ти си ми приятел, ще ми дадеш пари. Не. Айде бе, брат, как да го дигна това? А, брат, то се разпа. Пак ти шибания шоколад. Добре, едно парче ли няма цяло? Ела да си направим. Просто ги натрупай. Да. Ела, натрупай. Да направим пирамида.
А коя, как се казваше тази телефонната игра, дето вдигаше блокове, е така, и строеше нагоре? Много я фармех като малък. Не помня. Не играх много мобилни игри. Мале, тя ми беше една от любимите човек. Монстъре! Дърпай! Дърпай! Ти се дърпаш за мене, не е нужно да те пипам. Бял шоколад! Ууу, значи в началото обичах много само кафяв шоколад и после смених към бял. Аз също преди, сега вече обичам повече бял. Чакай! Гори има огромен! Гори има огромен, дали не трябва да го свалим? Виж. Не бе, трябва да се пусна с шоколада. Да, всъщност, добре, айде. Чакай да съборя пирамидата, искам да видя какво ще стане. Това голямото ли? Да. Аз точно за него ти казвах. Ама май ще ни трябва. Не, няма да ни трябва. Така. Мале, ти ако знаеш какви неща научих за Human Fall Flat. Почне научих за Human Fall Flat. Оп. Това е пирамида просто. Не може да се събори. Това изглежда повече като карта, отколкото като шоколад. Mm-hmm. Я да видим дали не може да се събори. Не може. А, то дали не може да се хванеш като хората за нея, добре. Добре, айде да взимай... се потърне едно. Едното шоколад, че се мет... Добре, чакай. Не, аз потърнем. Еми, ти си тръгна, ти вълз седеш и да го върнеш. Чакай. Да. То не, краката ни не се хлъзгат, но шоколада се хлъзга. Аре, де. Готово. Давай. Тумбале, айде нагоре, опа! Оп, готово. Добре, така. И това ли беше? Време е за близалки. Да, искаш и моята близалка? Лизни, не искам близалката. Е да, лизни. Виж сега заради това, че го чух такова нещо, гледай къде пак. Ела, ето, лизни. Давай. Избор. Нямаш. Аре! Виж, тук има истински близалки. Да. Трябва да чупим това, искам аз. Киселите. Искам аз не обичам киселите. Чай сега, трябва да го хванем като неандерталци и... Остави да щупя нещо аз! Добре. Стой. Аре бе! Василей, да ти демонстрирам, пакнис. Бате, моята е малка, моята беше за първото. Опа! Професионален чупаджия. Опа! Гири. А, тук трябва да се хванем. Не, трябва да те изстреля нагоре. Да, разбрах. Трябва да те... Чакай първи! Да не направиш чекпоинта, ще те заколя. Така. То трябва... Тя би трябвало... Монстре! Много е елементарно и ти пак по някаква причина спря. То е очевидно. Не съм спрял! Ръката ми не се хвана! Ма не трябва да се хванеш, трябва да те бутне нагоре. Не, трябва да се хванеш. Не трябва. Ето, минах го. Няма сейф, чакам те горе. Не мърдай! Опа, виж горе, Крис. Опа, махам. Уцели ме. Ще се... О! О! Чай да те хвана. Не щупиш така! Еми, до тук беше. Good job. Чебурашка гадна. О! Пак съм горе. Аз пак не съм горе. Ще ти пусна една близалка. Аз ще ти пусна друга близалка. Не мога ти я пусна. Айде. Моля ти се! Пате, то гледай къде ме връща, бе! Не, бе! Какво пускай става? Пускай се. Тъдна ли, бе? Не, бе! С устата издам звуци! Стига сте ми казвали, че... Последния път с Еляса и Сашко, като снимахме, скръснах с това, защото си бях събул чорапите. Някой пръдна! Сега, такова си с устата! Пръдна ли, бе? Василе! Махни! До утре ще седя тук. Буквално защото остат само 40 минути до утре. Бате, не! О-ле-ле. Чакай! Хванах се! Издърпай ме! Моля ти, издърпай ме! Хай. Ти си много надолу, как ще катериш по тавана? Ей, сега ще видиш, аз съм Спайдърмен. Така, стой бе! Дай си близалката. Готово, хванахте. Дърпай! Право бе! Право! Еми, не го направих по... Най-читавия начин, ама важното е, че го направя. Чакай, чумболейка ще направя. Бързо, докато има мост. Какъв мост бе? What? Леле, разбрах го! Вай, то се върти. Финалната... добър ден. Аз съм на... Абе, то зелената е била втората бе, човек. Чакай, какво правиш бе? Стой малко. Опитах се да видя дали мога да хора на дъска по седно. На пръчката. И не мога. Не, дъска, пластмасова е. Знам, ама...
Следно хода на тънка. Той е зеленото, той е зеленото, не се мърда, не се мърда и това не трябва, зеленото е пътя. Зеленото е пътя, зеленото е пътя. Да, това да остана, значи. Да, помогни ми. Хвани ме. Така, дърпай. Давай де. Аре? Чай, че ме усука, единия ми крак изчезна. Давай. Къде ми е кръка? Чакай, не ми е кръка? Тук е кръка. А, да. То си глътна кръка. Пълно ли? Има ли та? Ето кой слез. Дай ми дървен крак. Пак ли изчезна? Тук е. А, ето прави се, появи се. Давай, да, появи се. Това беше изчезнал. Бах ти гадния крак. И ми го отскубна. Не съм гласен, бях хванал за другия. Много рано скочи. А, добре. Така, сега стой. Зелените, червеното е нищо. Абе, ще паднем. Какво правиш, бе? Подскачкам си. А, май обаче не оцелихме страната. А, лошо. Същото май трябвало да използваме червеното. Той е как се хвана. Да, май трябва да оцелим правилно таймингът. Верно ли? Така, оп. Оп, аз го направих. Аз го направих. Трябва да ме дигнеш. Пусти си газа. Чакай, ето, ето. Хвани ме. Аре, де. Чакай, бе. Имам пръчка, не мога да те хвана от пръчката. Ще ти щупя ръката. Чакай, ето. Ама хвани се настрани. Хвани се за топката. Ми, опитвам се, ама то... Ето, пусти си тази ръка, ай сега. Много е кръгла. Вау! Аре, аре! Стой! Ало! А! Добре, добре. Нягър. Сега, аз ако па... Мале, ще отрепя. Ще те хвана. Сега ще падна и ми направи сейф и ще ти щупя малката глава. Добре, стой там, Саш, ще се хоча да ти помогна. Стой, стой! Аре бе, крак! А? А? Така? Нямам думи, нямам думи! Браво! Падна. Чумбур! Да, паднах! Бате! Айди идвай да редиме маршмелолите. Бомбонки! Че ви ме как? Никога не са. Тия не мърдат. Добре, значи не трябва да ги таковаме, я? А какво трябва да направим? Така ще ни смачкат. Просто трябва да минеш между тях. Просто трябва да минем между тях, да. Ох, ох. Така. Човек, направих всичко перфектно, отскочих и героя ми скочи 300 метра настрани. Не, тя как са? Сега, ако ми го мръднеш... Направих ти мощ. Да, мога да се пуснеш сега вече. Ехо. Да. Пусни се! Да, и се. Давай на другата страна! Аре бе! Монстър ще ме събориш и ще ти щупя главата. Добре, хвърли се най-после. А! Мале, хванах се на косъм. Няма да ти правя сейф да се мъчиш. Ама то също ти е лесно. Оу, тук можем да си направим искаричка. Бомб! Оп. Дири, оп. Оп, добре, браво. Ето ти едно малко. Гледай, май трябва да направим оръдие. Стой малко. Фу, оръдие трябва да го изпечеш. Да, и после? Добре. Май трябва да трябва да нахраним чудовището. Чакай. Искам аз. Не ти бе. То всеки ще го нахрани, бе. Абе, не се хвърля, бе. О, трябва да се хвърлиш. Да, така? То ще изстреля, като лапне маршмелла. Да, да, ще ми изстреля. Много успокояваща музичка, направо ще заспа. Само, че моето изяде маршмелла и не ме изстреля. И трябва да скочиш с маршмелла. Ми, не стана работата. Монстъре, пак ще направиш сейф по читърски начин и трябва да ти... По читърски начин, искаш да кажеш по правилен начин. Не, катериш го. Не мърдай! Само да си мръднал. Айде!
Ще го изпека до по-така. Абе, ай, така не, ще... Не, бе, не трябва да го печеш повече, просто се мъкни вътре. Ето, така. Потъс. Не го пускай. Оп! И бре, бе, бре, вас. Не ме изтрира достатъчно. Знаеш какво? Я да не го пека. Но трябва да го печеш. А? Трябва да го печеш. Може и да не трябва. Сега ще разбера. Сега ще те откажа. Не, то не ми дава да ми трябва така. Ето вижте, не те е изстрелил. Така, заставам по-на ръба. И... И... Оооо! 10 от 10! Така, ух, това е много яко. Така, оп. Айде нагоре, айде нагоре. Блонг. Да, блонг ще направиш. Аре, аз съм горе. Мале, питай се да те сецна. Ще сецнеш ти. Така. И аз съм на едно от последните. Тук има нещо интересно. Какво е това? What? О, трябва да пренесем бурканчета, май. Или не? Какво трябва да направим? Май трябва да видим какво има в горните бурканчета. А те са празни. What? Не, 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 не. Еми единия буркан замина. Дано се респауна. А, респауна се, ама празен. Какво направи? Демек нищо не съм направил. Така. Аз нося бурканчето с шоколад и се надявам това да не ме пребие. Преби ме. А, няма да игра. Метнаме от другата страна, селената. Не знам, човек, кое трябва да занесем. Каква е целта? Трябва да разберем кой предмет не ни убива. Проблема е, че аз вече прецаках две бурканчета и ни останаха само две. Ми добре, двете. Няма ама... двете. Е, да, да, ама... Вземи си по един маршмел. А, да, да влезе в кутията, стой! А, бе, верно, бе! Трябва да се търкараме вътре в кутията. Май. Отвори, де. Айде, пуза мене това бурканче. Така. Бе, отивам да управлявам явно. Давай! Пълен напред! Всяко ни стираше е много забавно. Стой, не мърдай. Да, а, работи като протекшън! What? Аз си мислих, че трябва определено нещо. Ще излезе. Връщай се вътре. Връщай се вътре. Така, обаче дали не трябва да излезем преди да свърши това? Чакай. Ще излезем. Давай, излизай от буркана. Ще излезем. Мале, добре, оцеляхме с буркана заедно. Оп, хванах си го! Не го хванах. Това го бутнах. Ти не ме бутна, бе, мизерник. Гледай да, го. Бе, то, аз те откачих. Сега ще ти откача главата, аз на тебе обещавам ти. Прецакахме бутона, добре работи. Така. Гледай бе, пуфана две. Две близалчети за мене. Оп, айде в устата. И това чакам се, те. Това сега нямам близалки, бе. Имаш много близалки. Ако не, ще ти дам моята. А, появи се. Не мога да скоча до там. Не мога да скоча до близалките. Айде, бе, сладур мамин. Нема, не ме изстрелва. Гледайте го. Е. А, ето. И той си хвана две. Айде, има да си почакаме. Как тебе, да си изчупи бъбрек. Айде. Добре, добре, добре. Най-после пътува. Давай, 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 давай. И право към финиша. Аз първи. Малката устичка. Монстре! А, не е финал. Финала е, не бой се. Беше готино ниво. Надявам се да пускат още подобни, но за жалост, както виждате хора, веднъж на 3-4 месеца пускат ниво. Та, ако искате още видеа на играта с този тук индивид. Кой е това тук? Който ми направи аборт на децата. Оле, мале. Изчезна. Аз напускам. Щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте и чао-чао!